И здравейте хора, днес ще играем на Rebels. Да, пускай. С моя приятел. Как сказаш, Бождар. Инжиритайца. Бъгнах. Добре. Хора, допреди малко се случиха много неща, но не го снима за жалост. Така че сме награли. Надявам се. Да. Не, няма да се надяваме. Вече сме. Се надяваме ти да се готали. Те са от телефони, аз направо изкачвам с баталакса. Бати ще ги фъкат на силно снежката, но това е съвсем друг въпрос. Пускам Warhorn. Добре, аз не помня. Добре, първи. Защо ме забила? Защо? Няма шанс. И видя ли го да сколфа? Ма те имат уинстрик. Сега ще го взема. Да. Чуваш ли ме? Да бе. Добре. Няма бе, брат. Почвам да ги спамя. О, клякай! Хора, ако не знаете какво е това, почваме да ставаме токсик. Заваря катана. Токсик! Обичам да съм токсик. О, единия лефна. Very kill, бро. Единия бот лефна. Аз му спамам в цялото. Че, не е лефнал. Единия лефна буквално сега ще случи. Буквално беше псина лефто. Брат, то се голям бот. Седи ми на едно място като първо ниво. Тебе, що не казваш? Аз на то само му спамам Най-яко. в тялото. И точно е тук някъде там по-напред. И оттам не мина, има три плани. Ето точно. Някъде. Ето. Дете. Ой. Сега. На мен, за кой ме катаната? На мен тя не ми трябва. Няма време да презареждам. Чай ще го замърза. Тук и... Как се хвана? Той има и... Оле, брат, какво беше? Беше ужасно. Майко, ще да умреш. Те, че са мъртви, човек. Сега правя бен, чикин бен. Айде да напишем като почвам да печем бин, чикин. Не! Или как беше? Забравих. Бин, чикин, гейк, Бин. Да, бен, чикин. О, 50 демидж. Къде? Набих му 60 демидж. Приблизително. Такова и да... Хилни са. За ГГ. Направо го убивай с дейджърсите. Кой използва дейджър си, бе? Всеки използва RPG! Всеки! Само набайва на ракията. Колко искам арена това. Като ми се викаше арена главата. Ще завършам това. Добре, че има пермафрост.
Аз този път мисля да игра на Crossroads. Нали знаеш, че съм жълтен и левовлера, там съм добре. Брат. Не се преценя. Искам Crossroads. Тя да видим те какво ще... Искам арена. 217 Тут капибара ли? Това е тая патица, бе. На левете са капибара. Бас кринч. Дулото, бе, брат. Те нямат дори стрик, имат само една. Опа, видях снипер. О, снайпер ли ще играем, а? Бой, как го должна... Да. Значи следващото перма просто, перма баднати. Хора не слушат много. Аз да се изръщам пропака, брат. А те помпа катана не го. Курки е измъчен! Там разявам. Чай. Цици. Брат, то как го оцелиш с хедшотове? Те ми са навря в лицето буквално. Буквално не знам кой се е наврял в лицето, ама... Буквално е точно ми се навря в лицето накрая. Опта ме замрази. Трябва да спираме просто. Ясно така, бро. С снайпер ще играем. Добре. Аз съм за... Що не? Като ще играем с снайпер, я ще играя. Сега силно ще лефна. Давай, брат, иди ми навря. Как? Наврях си 15 000 патрона в главата. Трябва да се хилна. Това е звука. Я съм навсякъде. Не, замрази ме. Не, за малко да го прибия. О. Как? Защо няма бъдроне? Как са? Как бе, брат? На гърба ли ти имаш, че? Не, бате. За теб. Не е зад мене. Бате, не ми покавали арпегите. Аз ще купя на салоbalto. Няма да скачиш на джампа, да разбирате ли ме? Ти ухлих много некадърно! Иди, къде го служиха този джампа? Няма да се разберем така, хора, ла. Видя ли го? Много добре го видях. Аз почвам. Чай само се извара сайта и гледам става. Не, че няма флеймтровър! Ай, да! Майка флеймтровър. На 3 живот съм. На 9. Ще има и пиксел флеймтровър нещо отгоре.
Не го е срам, разбираш ли? Не го е срам. Аз ще използвам Ексогън, защото той преминава през шилда. И аз причето. То мисля, че също не нямаш. Бонус! Майко, то смисъл на враг лицето нещо не Гледай как му наспам флеймтровъра. Хора, ако искате клипчета на Майнкрафт, лайкайте и се абонирайте. Напоследък никой не се абонира. Давай къде хвърчи този много теля. Двайси. С причето. Да бе, брат, отпреди, отзади. Той с флеймтровъра. О! Някак съм отмазих. Сега ще отмъщил, бе. Аре, умри, че бе, пуки мърсни. Аз трахвам на вчера. Ще там играе на фенол. Еми хора... Значи, тия бях... Ще малко Значи, точно... Ще играя някаква игра, сега няма да я реваш. Значи, тия... Буквално бяхме 4 на 4, Женя го убих и ти го другия го изкърти. Добре, теките. Хора, ще играем на... Ще пробвам тази игра. Не съм играл. Split Sea for Brains. Интересно. Как се котирате? Добре, сега. Казвам ми да отида там. Интеракт. Не. Окей. Фу! Трябва да мина ли? Може ли някакво време? Бих казал да. Тая вълна нещо става, не знам. Трябва да апгрейд. Сега пък да се апгрейд не спи. Отие. Мога да си го апгрейдвам. Трябва ми 600. Става. Няма си... то 800. Хора, няма си представя на тера. Ако сте играли, не знам. Така. Не! Перфект правим. Вземам някакъв Candy Brainrot. Или да вземам по-хубав. Ще взема някой по-хубав. Няма. Вау. 45 на 107 000. Много яко, хора.
Това клипче може да стане малко по-кратко, отколкото трябва. Момент само надявам нещо. Да, перфектно. Може да стане по-кратко това видео, така че. Хора, не знам защо, ама няма коментари. Не знам. Уж правя всичко правилно, но не знам. Аз не разбирам нещо. Работа. Имаме 3 милиона. Но я. Правим така. Правим така. Тръгваме. Правим така. Тръгваме. Правим така. Тръгваме. Ако умрях! Старбеле. Ай, бързо. 4000. И ще трябва да го взема. Хора, това клипче за жал ще стане много кратко. Може би, че това клипче кратко от Roblox. Моим покатки на няколко минути. Защото там копахме прекалено дълго време. Ако не сте го гледали, гледайте го. Канала ми на Minecraft. Копахме сигурно с моя приятел 1 или 2 часа. И става много яко и вече с него по някаква причина не игра. Не знам защо. Но няма да ме спре да снимам още на Minecraft в моя си сервер. Хора, отварям това чувам да взема този ултиблок. Отварям го и спирам този клип, че е сигурно вече 20 минути. О, не, звънят. Отварям, кой ще ми се падне. Даде ми някакво Никито, Гагистито, някакъв милион секунда ми да. И добре хора, това ще бъде от мен. И чао!